Когато изграждаш сайтове и мобилни приложения, скоростта е всичко. Партньорството с ForgeBG ни позволява постоянно да подобряваме услугите си и да предоставяме на клиентите още по-добри решения. Аз съм Петко Борисов, основател на дигитална агенция Compass.bg. Вече над 11 години създаваме уебсайтове, онлайн магазини и мобилни приложения, които не просто изглеждат и функционират добре, а работят стабилно и сигурно. Динамичните решения, които предлагаме на нашите клиенти, изискват стабилен партньор в хостинга. ForgeBG ни осигурява среда, която отговаря на високите изисквания на нашите проекти. Това е от изключителна важност, когато работим с системи, при които всяка секунда зареждане има значение. С хостинг решенията на ForgeBG получаваме бързина, сигурност и гъвкавост. Три неща, които са от изключително значение за успешното управление на един онлайн проект. Техните сървъри ни позволяват да работим без ограничения, да разширяваме проектите си и да предоставяме надежни услуги на нашите клиенти. Освен отличното техническо решение, поддръжката на ForgeBG е на изключително високо ниво, което е едно от най-важните неща за нас. Те са винаги на разположение, реагират бързо и имат индивидуален подход. За нас е важно да имаме партньор, на когото можем да разчитаме, а с ForgeBG знаем, че винаги имаме стабилна поддръжка. Ако търсите надежден хостинг, това е мястото.